Еми, се запалил сам. Сина му бил вътре вкъщи. Тук комшиите долу го викнаха ми отдолу да отидем до, за линейката. Аз докато стигна до площада там на езерото, линейката и дойде, седна му кръв шоколада. Няма проблеми, съм ходил от тях в блока, тук постоянно се имаме. Изведнъж. Работила е? В това, като ръководител в ЖП-то. И сега тук 6 месеца работи в Донорит. И това ги съкратиха. Пък тук не ти казах. Постоянно идваме. Аз му вика, бе, чакай, бе, цяла седмица не си дошъл от дома. И той няма телевизор тук, няма ни хладилник. Мизерия живе. На мен ми каза преди 3 дена ли, че отшъл на Волов с бензин и кибрит. И всички документи ги оставил от тях. Аз преди 3 дена бях от тях. И вчера ми се обажда. Но не можа да говорим с него, не можа да го разбира, защото аз в колата съм и сина е кара. Викам, ще дойда до вечера, казах късно. Аз не дойдох с нощи. Изненада ли за това, което се случи? Да. Иначе много способен беше. Строгар го търсиха навсякъде. Напоследък само ракия пиеш. И ноше на масата отвънка 2 литра ракия, налива чашата и последно ми каза, че ядох една ябълка за цял ден с 2 чаши ракия. Ами не беше лош човек, обаче напоследък от един месец се затвори вкъщи, не излиза, само по телефона може да го потърсиш и се казваше, не съм добре, не съм добре. Говорили сме с него последния път преди един месец, преди една седмица идва тук, вземахме яйца от него. Пусна зайци, пусна кокошки, пусна всичко и се затвори вкъщи. По цял ден каза спи и през нощта ставал, глътнал, събуждал се, глътвал една ракия и ябълка. Едял, нищо не едеше и твито. Сина му почна да идва, бе, как не може да го спаси сина му тазарен, какво нещо, толкова че стане. Той е бил тук сина му? Да, да, защото вижда, че не е добре да пази баща си, обаче не може. И всъщност какво се случи? Не беше лош човек. Много помагаше, много работеше, обикаляше тук на зайците храна носеше, а бе, последния месец каквото му стана, стана. Или какво от вас, че нещо се случва? Той крещеше? Днеска ли? Абе, изведнъж, аз поливах и изведнъж ама голям крясък. Обаче той като се напи по-рано, крещеше. И викам, сигурно. Обаче сина му като дойде да вика, излязох, ама той го беше вече... Той го беше изнесъл. Изнесъл. Той се е запалил вътре ли? Не, навънка. Навънка е точно там, където и черното петно се залял с бензин и се запалил. И изведнъж такъв силен крясък, ама... Защото и друг път е викал и... Ами, то е. Аз чух само като крещи. Друго не са, той не ни говори на нас, сърдите, я да го знам защо. И само так му щахме да закусвам и чувам крещени, излязах навън и видях вече, че е изнесен отвън. Теодор ми каза сина му, че се е запалил. И това е. Особен човек. Ами не знам. С двама, трима само дружи тук от квартала. На Боянки не говори, на Маринчови, на половината заключил се и навсякъде. С всички комши, катенари наслагал, едно друго. И това е. Отидох с две кофе вода го залях, защото той пушеше още. Такива моменти, че сме сърдити, няма значение. Извадихме одялото от това от чершафа, го завихме с чершафа, защото той е целият гол, съвсем гол.